Здравейте, приятели! Laptop.bg има удоволствието да ви представи Acer Aspire Timeline, трето поколение Timeline лаптоп. Това е 5830T, модел с 15,6 инчов монитор. Буквално пареща е тази тестова бройка, която попадна в ръцете ни. Благодарим на Acer, че ни я предостави. В следващите няколко минути аз ще ви запозная с нововъведенията, които този Aspire носи. Говорейки за промените във външния вид на този Aspire Timeline 5830T, задължително трябва да споменем приятният син цвят, в който е издържан капакът на дисплея, както и част от вътрешното покритие на лаптопа. По-скоро зоната, върху която поставяме дланите си. Между другото, интересен е начинът, по който е прикрепен дисплея към основната част от корпуса. Виждате тази цилиндрична рамка, която го държи. Тя е помогнала лаптопа да изглежда достатъчно тънък като профил, едновременно с това, когато застанете пред него, да се чувствате наистина комфортно пред една удобна машина. Отваряйки 15,6 инчовият дисплей, разбира се, трябва да знаем, че се предлагат варианти в 14 и 13 инчови модели при тази Timeline серия. Ще обърнем внимание на, разбира се, вградената камера с микрофон, без да пропускаме, естествено, много красивата клавиатура, която е направена в стил, който виждахме в Ethos, само че този път с черни клавиши, с приятно покритие, което определено прави работата с нея голямо удоволствие, а сивата металическа плоча, която виждате, говори за това, че метални компоненти са участвали в направата на този лаптоп. Говорейки за техническите характеристики, не бива да пропускаме факта, че лаптопите ни осигуряват процесорна мощ от Intel, благодарение на Core i процесорите от второ поколение. В този конкретен лаптоп имаме Core i5, имаме Core i3 като възможност, имаме Core i7. Въобще всичко най-добро от Intel може да намерите тук с вградени много стабилни графични ускорители към тези лаптопи. Разбира се, серията предлага и варианти с Nvidia или ATI видеокарти, в зависимост от почитателите на двете серии, на двете марки, както и на, разбира се, в зависимост от различните бюджети, с които можем да разполагаме за този лаптоп, за да си позволим една стабилна, сигурна машина. Поглеждайки към портовете, виждаме един много интересен индикатор за батерията в предната част на лаптопа, вграден четец за карта памет. Много интересно от тази страна, задължително трябва да отбележим наличието на USB 3.0, както и още 3 USB-та от тази страна, общо 4 плюс HDMI порта, който вече видяхте, стандартни жакове, също така можете да намерите. Този лаптоп определено си заслужава вниманието. Много хора по света го очакваха, защото Timeline серията се превърна в много популярна серия. Acer лаптопите са вече много популярни, красивият дизайн и много добрите технически характеристики ще направят този лаптоп един неминуемо добър избор, така че повече информация за него на laptop.bg.